Здравейте, казвам се Мирослав Маладжиков. Реших да стартирам собствен бизнес, като за целта се доверих на Mailboxes в България. Решихме да открием нашия офис в град Троян, тъй като съм роден в града и познавам региона и нуждите на местния бизнес. Избрах Mailboxes за свой партньор, тъй като ние сме единствените в града, които събират под един покрив комплексни услуги, като маркетинг, логистични услуги, опаковане, широкоформатен печат върху различни медии, като канави, фотохартия, тениски и различни сувенири. В процеса на работа с нашите партньори получихме редица обучения, партньорства и контакти и успешна стратегия за развитие на местна почва. След първите 6 месеца от стартирането на офиса успяхме да достигнем оборот, който да покрива месечните ни разходи, а след една година успяхме да излезем на печалба. Бих препоръчал Mailboxes, защото виждам огромен потенциал в услугите, които се предлагат, и да бъдеш част от това голямо семейство ти дава сигурност да развиваш успешен бизнес. Съветът ми към бъдещите франчайзьори е да обърнат внимание на локацията, нека подберат комуникативно място, да поручат локалния пазар и да се отдадат изцяло на работния процес.